Христо Стоичков бе посрещнат като месия на стадион Българска армия днес. Легендата на ЦСКА изведе червените за първа тренировка и обеща нов ред. Повече от 1000 фенове приветстваха Стоичков с песни и знамена. Аз поех ангажимента да се върна. Щом съм поел този ангажимент, значи аз съм си поел кръста и сигурно с аз кръста. Христо Стоичков обеща до дни да бъде изяснена ситуацията с собствеността на клуба и бъдещето на футболистите. Новия старши треньор ще държи играчите да имат добри условия и да получават редовно заплатите си. Ще се спрат малко тези връзки сънсети най-хубави. По-малко телефони, по-малко фейсбуци, защото много бързо се качват по фейсбуците, пък като ги гледам колко са татуирани, не е много приятно да ги гледаме така с тези татуировки, с тези обици. Стоичков поздрави Наско Сираков за завръщането му в Левски и не пропусна да отправи закачка към сините фенове. Някои още живеят с тази черна памет на черно-белия екран, когато се радват на един гол, където са го вкарали някъде. Така че моите са на цветно.